Романтизмът се явява като културно-историческа епоха след времето на просвещението и респективно на класицизма. И романтизма най-добре може да се очертае тогава, когато той се съпоставя с духа на просвещенската епоха и с духа на просветителския класицизъм. Припомням, просвещението и класицизма ние ги ситуираме най-вече в 18 век. Романтизмът се явява за пръв път като литературно явление, като духовно движение в последните години на 18 век и фактически разгръща своя огромен потенциал, освен в тези последни години от 18 век и в първите десетилетия на 19 век, а в музиката. В музиката, където той има много специфични проявления, той съществува практически през целия 19 век, та дори и първите години на 20 век са романтични в творчеството на някои композитори. Романтизмът има за, може би, най-характерна своя черта това, че той възкресява, еманципира, поставя особен акцент върху емоционалното начало от човека, за разлика от просвещението и класицизма. Просвещението и класицизма бяха ориентирани рационално. Просвещението и класицизмът имаха и като една своя характерна черта оптимизма, който проистича от този рационализъм. За това защо? Нека сега за миг да се върнем обратно в 18 век по времето на просвещението. Дейците на духа от това време разсъждаваха така. Светът е негативен, ние виждаме това. Върху това спор няма две мнения. Светът е негативен. Но ние сме готови да работим за неговата промяна с инструментите на рациото, най-общо казано. Или другаче, ако светлината на разума освети даден обществен порок, то той, смятани са просветителите, може да бъде отстранен. Възпитанието в името на определени идеали допринася също за промяната на човешкото общество, за промяната на взаимоотношенията между хората. Сега дума за промяната, за радикалната промяна на живота. Негативен е живота, негативно е обществото, негативни са порядките, негативен е света като цяло, но той не е непоправимо негативен. Това е оптимизма на просветителя и оттам и вече на художника класицист. Докато романтикът, който идва след това, в края на 18 век и през 19 век, счита точно обратното, светът е непоправимо негативен. И затова, ако просветителят и класицистът бяха готови да си сътрудничат с този свят в името на неговата промяна, да работят следователно за тази промяна, то романтикът принципно е отрекал тази възможност. За романтика светът е непоправимо негативен, зъл, враждебен. Като казвам свят, нямам предвид природен свят, имам предвид обществен свят. Друго е, че казано, ако за просветителя една връзка между личност и общество, между човек и свят е мислена хармонично, по подобие на ренесансовата епоха, по подобие още по-рано на античното време и най-вече на гръцката класика от 5 век преди Христа, то за романтика връзката между личност и общество, между човек и свят е дисхармонична. Светът е една враждебна даденост. Отсъства изцяло този просветителски оптимизъм. Заменя се с песимизъм. И ръка за ръка с този песимизъм в духовността на западноевропееца от онова време, от романтичната епоха, се налага
така наречената мирова скръб. Това е едно понятие, което ние свързваме с творчеството, например, на Байрон, но то е понятие, което обхваща и детерминира душевния живот на практически почти всички будни хора от онова време. Дори тази мирова скръб се превръща в своего рода мода. Обективният тон на просветителя в неговата дейност, на класициста в неговата художествена артистична дейност, се заменя с субективния изказ. Романтика, например, се занимава много повече със своите лични преживявания, отколкото класициста. Точно обратното значи е в класицизма. Обективният тон, търси се общото, типологичното и много по-малко внимание се отделя на това, което е индивидуално, това, което е автобиографично, за разлика от романтичната епоха. Бих могли спокойно да кажем, че романтикът се изповядва, докато класициста проповядва идеи, докато романтикът изповядва своите преживявания. Автобиографичният елемент е много засилен. Не само тази детайлизирана психологичност, която романтикът отразява или пресъздава в творчеството си. Романтикът схваща света следователно като едно двойствено явление. Налага се едно двумирие, едно двусветие, един световен дуализъм, една опозиция в схващането на света, която е свързана от една страна с този враждебен и негативен свят, който не се подава на промяна и който романтиците или бичуват, или жигосват, без да предлагат някаква алтернатива, или просто тихо го отминават, обръщат му гръб и отиват в другия, техния свят, света на мечтата, света на поезията, света на изкуството, света на идеала, на божественото в най-широк смисъл на думата, можем да кажем. По различен начин е изразен този друг свят. Той е имагинерен свят. Той се осъществява в духа на романтиците по различен начин, в зависимост от конкретния романтик. Неговата специфика, от неговите предпочитания, от неговата насоченост. Но за нас е важно това, че практически при всички романтици се получава една световна опозиция, един световен дуализъм, наличието на два свята, на този некрасив, но реален свят. Ако си послужим с думите на големия руски музиковед Михаил Друскин, света на некрасивата реалност. Света на некрасивата реалност и света на нереалната красота. Света на некрасивата реалност, той е пошъл, еснавски, безинтересен, безличен. Той не заслужава вниманието на романтика. Освен в случаите, когато този свят на некрасивата реалност става обект на злъчната критика на романтика. Но идея за сътрудничество в името на промяната на този свят при романтиците, като изключим някои положения от съвсем ранния литературен романтизъм, още от края на 19 век, такава идея всъщност в романтичното съзнание не битува. Разделя се светът на две, но тази пукнатина, както казва Хайнрих Хайне, тя е болезнена. Романтика все пак реагира болезнено на този факт, че се губи единството на света във всички негови измерения. Единство съществува в съзнанието на романтика, но това единство е на друга плоскост изнесено. Единството във всички негови измерения, особено социалното измерение, този тип единство се загубва в съзнанието на романтиците и, както казах, романтика реагира болезнено
Не случайно Хайне се изразява много точно, много афористично по този въпрос, като казва, че светът се пропука, да, светът се пропука. Вече налице е този световен дуализъм, тези два свята. Злия, безинтересен по-шоу, а реален свят и красивия, имагинерен свят. Светът се пропука, наистина. Но пукнатината премина през сърцето на художника. Това означава, че човека на духа реагира болезнено. В сходен стил, сходни идеи, искам да кажа, изразява и големия френски романтик Алфред дьо Мюсе. Мюсе, който написва една книга през 1836 година, Изповед на едно дете на века. Началото на тази книга по същество представлява романтически манифест. Той говори, аз ще преразкажа за две категории хора, всъщност две категории хора, които представят социалната среда тогава, социалната характеристика по онова време. Това са тънко чувстващите хора, хората с развити поетически антени, хора с пламенно сърце, значи хора на духа са там това. И от другата страна това са хората еснафи, хората доста примитивно устроени, които са отдадени на своите елементарно удоволствие и които не се занимават с нищо друго, освен да си борят парите. Една позната обстановка, очевидно тя е типологична, но и тогава, през 19 век е било така. И сега, реакцията на първите хора. Ако казваме се втората категория хора всъщност, втората категория хора, от тяхната страна се чуваха гръмки смехове, това са примитивни хора, хора плътски, така да се каже, хора без особени идеали и хора много практични и делови, хора, на които им върви в живота и те са доволни от себе си. Значи, ако от една страна се чуваха тези смехове, то от другата страна се чуваха риданията на онези тънко чувстващи хора с пламенно сърце, които са се отдръпнали. Сега, под ридание не трябва да си представим някаква такава неприятна, сантиментална или сълзлива или слабовата реакция на хората. По-скоро в този случай Мюсе иска да изрази чувствата, които наистина богатите душевно и богатите духовно хора са изпитвали от факта, че е трябвало да бъдат поставени в тази среда да живеят. По-скоро такъв тип реакция. Романтизмът, следователно, означава едно разкъсано схващане на света, едно поляризиране в схващането на света, една двойственост в това отношение, този световен дуализъм, болезнена реакция на този факт, че света се е разпаднал и че тази банална половинка много ясно манифестира себе си, болезнена реакция, но същевременно и бягство от този еснавски банален свят, бягство в сферата на въображението, в сферата на фантазията, в сферата в дебрите на психологията, бягство по няколко пътища. Тези пътища, по които романтика бяга, са главно три. Не единствено, те са повече от три, те са няколко, както казах, но на преден план се открояват три основни.